Здравейте, скъпи приятели, ето ни отново с нашата поредица на Вещера 3 Дивият лов. Приятно гледане. Доста време мина от последния епизод и е време да се завърнем. И така, с мисията, която получихме миналия път, да открием този пич, който се нарича Лутиче, като поговорим с всичките му любовници. I will get you every last copper, with interest. Give me a week, please. Horson's no banker. He's an honest man. You pay on time, you get protection. Help! What you hollering for, stupid wench? What are you hoping for? A knight in shining armour? Close enough. Keep out of this, greyhead, not your concern. Така ли? Вижте, ще им платя и готово. На всичкото отгоре. Да, бе, разкарайте се. Не е нужно да колям и убивам всеки, който срещна. Така, добре, да видим. Това е една от любовниците на Лутиче, или както го наричат Денделайън, поне колкото разбрах. Не знам дали превода е идеален, но няма да се опаквам. Хората са направили този мод и това е, но сега да се концентрирам върху това, което правя. Така, да видим. Много по-лесно е така, когато всичко е преведено. Но май използвам изкуствен интелект за превода. Вижте тиретата. Между другото, къде е наистина? Ходи по курвия. Same thing as ever. Prize bullshitter came back saying it was till death do we part this time. And no more than a week. Ами, миличка, не му пускай. Не знам, жените не умеете да избирате. Огромни извинения към всички жени, които гледат моето съдържание. Просто за това, което се случва в историята, го казах. Иначе не мисля това. Така. Тама той определено е бил голям плейбой. This woman he was with in the harbor. Who was she? Claimed she was his niece from Kovir. Horvir, more likely. Добре, умна е, не му вярва. Нормално. Корсет. Ужас. Добре, благодаря. Добре. Първата му любовница нищо не знае. No. I mean, tell him he's a two-faced snake, but it would be nice. Значи го мразиш, но пак ще го приемеш в леглото си. Добре. Сега да говоря с момиче на име Елихал. Така, добре, да видим. Няма да викам Кестена. Ще отида пеша. I'm a friend of Dandelion's, looking for Elihal. You've come to the right spot. How might I be of service? Need something shortened? Patch your trousers, darn your socks. Чакай малко. You Elihal? Yes. Това ли е Елихал? Pick your jaw above the floor. Sorry, А, майко. thought Elihal was one of Dandelion's girlfriends. Oh, so it's that.
Wait here. Добре, може би. Някоя жена. Я да видим. Any better? Да, разбира се. So you're... Няма как. Anyhow, Разбира се, че трябва да има Did you and Dandelion... какви такива How did you two meet? хора в играта. night in a tavern. He was blind. Все пак 2015. Добре. Наистина не искам да знам. What happened next? Oh, stop. He wasn't so drunk as not to figure it out. Besides, men don't interest me. I told him that from the start. Добре, значи Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening. He became a loyal customer afterwards. си просто транссексуален. Ясно. Dandelion visited Значи your трябва да shop го often? разпитам, добре. I tried many times to talk him into a decent doublet. Sadly, he'd only come in to get a button rear fixed or a Не знам какво е жакето. When did you last see him? Some time ago, he brought in one of Zoltan's jerkins, insisted I sew on an extra pocket. Odd as requests go, I had the distinct feeling he'd actually come to talk. Така, за какво What did you and говорихте? Dandelion talk about? He asked about anything in particular? Let me think. Тук май целият епизод ще мине Ordinary chat, само в говорене. although, indeed, he did keep asking about Kalkstein. Калкштайн. If Dandelion and I hadn't laid our Коя е cards тази on the table at the start, Калкштайн? I might have suspected he А, had a мъжки history with алхимик. the alchemist. He spoke like a lovesick beau. Ми може и да е бил, не знам. He desperately wished to meet with him. Kalkstein's Кой е an old този? grad? Wouldn't mind seeing him myself. Познава го. You're too late, I fear. The witch hunters nabbed him recently, burned him Май at the трябва да stake in играя Hierarch Square. първите игри. But as he perished, Нямам никаква представа all goings on за какво става impressive. дума. Fiery beasts Защо реших изобщо да играя then rose тройката into the направо? sky and exploded to form Ками, letters. защото е най-популярната. What did they spell? Radovid sucks Ah. fleece cock. Народовите краля, така ли? Thanks for your help. And Те никакво друго да nice извика. to meet you. I can help with Аз бих much more. извикал, If you need new Ох, боли. trousers or a vest, you know where to find me. пили не ме изгаряйте, но те дали ще помогне. Благодаря ти, братле. Τώρα станаха само 3 момичета. Надявам се този път да са момичета. Не мисля, че Тели Хил ми казва истината. Къде никой Ели Халде. Не мисля, че ще ми признае, че е хомосексуален. Те дали в това средновековно време са ги приемали като нещо нормално. Така, добре. Така, тази Марабела е в града. Доста голям град. Много добре е направен. Между другото, харесва ми. Тази игра е на 11 години. Ах, боже, боже. Вече всички тези игри минават за ретро. Така. Не знам, просто старите игри ми харесват. Новите игри не са чак толкова интересни, колкото старите. Така, ето е Марибела. Марабела. Която какво прави? Учителка е май. Виж ти. Децата са ходили на училище I'm looking for по Marabella. това време. I am she. Wait outside. Class is in session. Ами ще чакам, да. I'll Няма да wait. бъда толкова It won't take long. неприятен, че да не чакам. It turns out he'll not come after. Прекърчени цветя. Why not? A rat bit. Мога ли да седна някъде? Just got a fever. Where'd he get bit? It hurt him much. Явно не. Will he die? Don't Този die стол for ми. in the circus. Мога да крада, но не и да сядам. Къде да застана? That's enough. Това ли беше, бе? We're done for the day. Gather Те гати дългия урок. Wonder if Няма и 2 минути. Are you a wizard? Добре, Марабела, искам да поговоря за лутиче или Now kako can там we се talk? нарича. What do you want? I know you saw Dandelion recently. Oh, yes.
Longest afternoon of my life. He read you his poems. No. We perused the illustrated guide to fungi. Maybe. No. Won't even try to guess why he wanted to do that. Mold. That was his interest. When his hand abandoned my knee to point at a figure of penicillium, I knew the fire between us had died. Permanently. See Dandelion after the fungus incident? No. I even considered granting him another chance. His heart of hearts is pure gold. He simply needs a bit more discipline in his life. But he never came back to see me. So I thought if it's done, it's done. Това ли? Thanks Чао. for your help. Farewell. Няма да си губи времето. Имаме още хиляди квестове. Направо бих казал, скъпи приятели, че сме до никъде в играта. Сега да видя тази моли. Тъй като снима предвид, че искам да мина всички квестове, това ще е най-дългата поредица в канала. От сега го усещам. Така взимам квестове. Няма да ги минавам сега. Искам да мина тази главната. Да открия лотича и да ето. Открихме къщата на Моли. Мамо, че голямо имение. This baronet's love Let's villa. Shouldn't interest you. The Baroness don't mingle with just anyone. Don't worry. I'm here to see your chambermaid, Molly. Out of the way. Baroness is riding out. Be gone. Баронеса ли? Greetings, Witcher. Must admit it's curious to see you here. I don't quite believe in coincidences. Geralt of Rivia, slayer Geralt of Rivia. and my son. Опа! General. My visit's no accident. Нямам никаква идея There's какво е one who станало. wishes to see you. Captain, this man is not to enter. И защо Гералт е убил Give me more of him, сина й? but I've lost my appetite for the races. Kill a woman's son and appear at her doorstep. My. I thought witches had better Че какво може да ми survival направи? skills than that. Looking for a girl named Molly. Heard she Да, works тази here. Моли къде е? I fear your information's out of date. Така ли? Molly no longer works here. Къде мога да я намеря? Ами Baroness по-добре. feared her. Quite the contrary. Molly decided she no longer wished to serve. After Arian's demise, Luis's nephew came to pay his respects. Got one glance of Molly and, well, they wed soon after. They now await his inheritance. With the Baroness's son dead, the estate will go to the nephew and Lady Lata, known until recently simply as Molly. Gotta wonder if Molly fell for the nephew or his inheritance. We cannot know that just yet, but I'd wager she has strong feelings for both. Правилно. Къде да я намеря? Right, so where'll I find the newly minted Много Lady богаташка, Lata? вижте. Our dear little Molly has a new passion, horse racing. Разбира To се. my knowledge, she should be at Countess Vegelvald's Богаташите villa right обичат now. That's хазарта. exactly where I'm going. Since you stripped me of Louise's company, perhaps Еми you съжалявам could за come along. Луиза, хайде. Ще отида с този пич. Well, if Molly Нямам were идея there, кой е, така че... On our way then. Кой отивам, за да не съм сам. Да, наистина убил се сина и после идва на прага и това. Те наистина доста дръзко. Но не знам какви са били обстоятелствата довели до това решение. Няколко часа. Разстоянията са били We've arrived. огромни тогава. nice place. I must say, of all the creatures in this region, I find steeds most intriguing. Какви ги говоря? Horses interest you at all, Witcher? All the same to me. Call each one I ride Roach. А, не е кесен на Strange. плотка.
Добре. В сериала го нарича Кестен, ако не се лъжа. Така да се концентрирам върху развитието на тази дълга мисия. Разбираш ли от коне или какво знаеш за другите по-добре? Благороден кон. Това виж ти. And the bay hails from Zericania. Lord de Volta acquired him recently. I know little about him, though Zericanians are reputed to have incredible stamina. Виж ти. Явно разбира пича от коне. I find them to be far more honest than men. Must say, I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What Чак would you пак say толкова. to a little race? Not what I came here for. Don't make me beg, Witcher. Tell you what, win and I shall give you my finest saddle. Чудесно. Nilfgaard proper of beautifully tanned leather. Това би било полезно. Хайде едно бързо състезание. Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses translates into riding skills. Ама я стига бе, Гералт. Splendid. Аз не In that губя case, състезания. let's choose a mount. Ще взема който и да е. Ей, той е. Redanian chestnut looks promising. Прилича на моя кон. In that case, Добре. I shall try my luck on the Zericanian Bay. The horses are saddled. Let's begin. Да, let's ride. Трябва да го бия този. Много си повярвала. Тя да те видим. Доста интересна мисия. Дълга. Бих казал интересна, но добре. Хайде. Пускаме турбото. Давай бе. Хайде, коньо. Хайде. Газ. Да му... Газ. Така, хайде бе. Айде, първи съм. Трябва да пусна шифта. Добре, ще видите как. Ще го бия с хитрост. Малко да глътне въздух. Застякал го. Сега газ. Газ до марината. Така да е долу. Просто газ. Пак останах без въздух. Точно на финала. Но победих. Защото съм хитър. Ето е наградата ми. Благодаря. Више седло. Лейди Латарт. Добре. Да, моли. Наистина благодаря, приятелю. Не знам кой е този човек, но компанията му ми е интересна. Приятна, да е. Хайде, моли, къде е този? Къде е, бе? Гори ли? Къде? Ето я, бе. Моли. Айде, ми лейди. Keep going back and forth. Sorry, don't believe we've been introduced. Аз съм Гаролт, да. Да, разбира се, родича ме. Те спасява хиляди пъти. Няма да повярва, ако и каже истината. How he'd ready you for battle with his songs, how he tamed the Kairan by playing his lute. Мъч мръсник. Добре, къде е този човек? No. Sadly, I haven't got a clue. We've not seen each other in ages. Това че ми трябва. Иначе щях да го зарежа, да се оправя сам. Ами това е. Риска да си богат. Сестра му ли? Or maybe his sister could help you. Such a nice Разбира се.
Имаше такава песен на една чорапавица. Кажи му, че съм ти сестра. Да. Oh, that's because I never told him I stopped. Didn't want him to treat me any different. And your husband has nothing against it? Your old friendship? Course not. Sweetiekins couldn't be happier that Dandelion's Ah. raising his sophistication. Да не се притеснява, че лутичете клати. Any chance you remember your last conversation with Dandelion? Course. He came to borrow some Баржа ли? barge What? Лодка. Why do you need a barge? to take me on a romantic cruise of the canals by the light of the moon. Said there'd be strawberries and that wine with the bubbles, and he'd sing me arias. Виж го ти. Май умее да приказва. Какви ли нещо рути. Хайде да я разваля You илюзията. do realize Dandelion doesn't have a sister. Sure he does. Saw her myself. Funny, she don't look like him. Май, лейди, Blonde for starters. Моли не е много умна. Maybe they've different Слага ти рога. Миличка. Mothers too. Maybe. Да, различни But you could see майки и he бащи, cares да. for her, looks after her, the way he carried her packages and Know where I can find Къде ни я намеря Dandelion's наистина? sister? I know. Whenever I asked Dandelion when we'd visit her, he'd grow all quiet and then change the Ами, subject. миличка, свържи. Thanks, Molly. Wait, before you go, Както и да е. I've got a request. Каква молба? Dandelion told me once he'd Да ти show me покажеш his тренировките ли? actions, but he never did. I'd so like to see him. Won't be too hard to convince him. He loves showing off those etchings. Много to странно. anyone he can. Oh, that's wonderful. Не, все пак ги Thanks, правиш тези and good luck to you on your татуировки за нещо. Нали? За да ги показваш по принцип. Добре, хайде да говоря с този Роза Вар Арте. Така да ме върне в града. Айде, пич, да се връщаме. Ah, Geralt, there you are. Shall we return together? Да, хайде. Gladly. It's a long way to Novigrad. Road ought to seem shorter with some company. I'd say the same. Well then, let's go. And here we are. Thank you for Аз също. Likewise. See ya. И кажи на баронесата, че съжалявам. Добре. Хей, тук е мърсарница. Я да сменя тази прическа. Отдавна искам да я махна. Добре. Не е от тук. Може би да я чакам сутринта. А как да мина... Не, как да върна умението да се лекувам, когато медитирам. Както и да е така. Добре, хайде да сменя прическата и брадата. Хайде да видим. Готово. So long. Поставих една опачица така, която му отива. Добре, сега да говоря с Роза Вар Арте. Роза Вар Атре. Тук е. Да вляза, какво? Аз съм Want to see Rosa? Гералт, искам да видя. Oh, mate, if you only knew what I want. Miss Rosa don't see just anybody. I'm Да, Geralt бе. of Rivia, a witcher. Soon as Miss Rosa turns into a striker, I'm sure her papa will send for you. But she's not showing any symptoms yet, so I venture you're not Тама, че гадняр. on your way now. Защо бързо не ме пуснеш? Да му се не види. Сега тази мисия стана много трудна. Я виж ти. Да мина по канализацията. Супер. Поне са имали канализация. Да не са хвърли всичко от прозорците. Добре, хайде слизаме. Реших да му върна брадата, че му отива.
Така. Така, добре, сега как? Не. Добре, най-накрая битка, так му. Мисля, че няма да има битки. Гледай, много съм ръждясал. Но няма да намаля трудността. Гледайте какво прави. Ще му хванат саката. Мрете, гадни чудовища. Айде, огън. Мрете. Изобщо не развива уменията на Гералт като хората. Според мен. Тама изобщо. Направо все едно не знам какво правя. Добре, къде сега? Май и тук. Така да видим май насам. Добре, трябва да стигна до вилата на Вар Атре. Значи тази Вар Арте не е била пича, който беше с мен на надбягванията, а момичето, което Лутиче е клатило. Ясно. Все пак това са неговите любовници, нали? Това е илюзия, бе. Не, май не е тук. Това май не е канал. Или е? Да, какво е това сега? Водна... Какво беше това? Водна баба. Да, и тези гадове. Няма да ме замераш с нищо година такава. Добре. Няма да умра. Добре, че тези земноводни същества са чувствителни към огън. Гадове, ще умра. Умрете, гадове. Това съм Гералт от Ривия. Убиеца за чудовища. Не мога да умра. Добре. Ето. Добре, развалих тази илюзия. Извинете, все още не съм свикнал да говоря, когато играя. Странно ми е, аз когато играя, знаете, аз обикновено мълча. Те не знаете, но така правя. Пък, но сега правим видео. И трябва да коментирам и да говоря логични неща и да не заеквам. Къде по дяволите е пътя към тази вила? Не разбирам. Би трябвало да е... Не, това е града. Не и тук, не мога да мина. Гадост. И гледайте, защо не се хилвам автоматично. Ужас. Добре, значи би трябвало да е някъде тук. Не мога да свана. Не мога да свана. Папа да не би да е тук. Я да видим. Хайде, Гералт. Нагоре. Не, това е същото място. Значи трябва да е тук. Нещо не разбирам. Нищо не разбирам. Добре. Да не би да е към края на тунела, бе. Или тук някъде. Не, тук бях. Края на тунела е, нали? Разбира се, че е. Разбира се. Ето, че е имало пътека тук. Ето, че стигнах до вилата. Я да взема това. Да му се не види понякога. Просто трябва да следвам пътя. А не да
Обикалям като муха без глава. Така, добре, къде е тази роза варарте? Не се казва така, бе, скелет. Боже, боже. Супер. Ами сега? Опа, пазачи. Ето я. Sorry to sneak in, miss. I'm Geralt, a friend of the bard Dandelion. Трабадур. Значи това е бил. Така се наричали. Те ми намерих начин. Какви хубави очи. Ама че странно име. Ми измисли. Ми най-добрият човек, който може да върти меча. Нали? Майстор на меча, разбира се. Това е вещер. Нормален войник не може да убива чудовища. Нали? Добре. Но защо не каза истината? Дай да ме изгонят тук. Или да се наложи да ги убия. Така ли? Брат, аз съм вещер. Не се плаша толкова лесно. Той е посланник. Добре. Къде е дървения меч? Добре, вижте. Какво хубаво подземие. Чакай, нали се? Видяхме горе. Добре, взимам меча и ще разиграваме този театър. Какво и други дрехи сложих. Добре, ще я набия набързо и това е. Хайде. Няма да бъда милостив. Добър опит. Гадост. Тази ще ме убие. Добре. Стига толкова. Време за пердак. Така, добре. Бях забравил, че има силна атака. Обикновено използвам бързите. Гадост. Виж я ти. Колко е дръзка. Сега те пребих. Така се прави. Хайде, готово. Сега да говорим. Как така, бе? Не разбирам. Наистина съм объркан. Нали говорихме? Умна ли е? Да те питам за лутиче. Rhetoric tutor? Good one. That is why Papa hired him, but not at all what the bard had in mind. He mostly played his lute and sang for us. I believe he thought he was wooed. Значи не сте били любовници. If you call him chasing after me a relationship. Even so, there was nothing between us. Не е имало нищо. Ясно. But enough chatter. Stand and fight.
I demand a rematch. Ти интересно, момиче. Айде. Къде е отишъл този лютиче, бе? Айде сега да я набия. Тази, която май е умна. Значи не е имала нищо с лютиче. Дали? Едва ли ще го признае пред напълно непознат. Айде, Роза! Айде! Айде, бяла Роза ще закича. Айде! Вижте този път. Яде повече бой. Айде! Падай, бе! Вече се щупи. Айде, готово. Печеля! Ами, добре. Но не мога сега. Какво става, бе? Ясно. Близначки. Добре, значи не е малумна. А са близначки. Don't be mad. We've done this since we were children. People have always mistaken us for one another. А лютиче дали ви е различавал? On occasion, yes. But then Rosa quickly set him straight. Ясно. If you'd shut your catty mouth for a moment, dear little sister, I could explain. Значи криеш връзката си. She signed my name. Conceited as he is, naturally he fell for it. I was left to repel the aging интересно. Rosa, I had the best of intentions, you know that. I felt you needed help taking the first step. Едната го харесва, другата не. Добре, бе, не ми пука. Спокойно. Именно, да. Вие сте сестри, за Бога. Като сте го виждали наскоро, че ми трябва... Ами, надявам се. Радвам се, че си помна, Роза. Чий талант е хвалил лютиче? Може би е при нея, а? Това ще питам. Коя е тя? Поетеса или тръбадураща? I seem to remember him praising her melodious Kaviri accent. Makes sense. Интересно. He referred to her as Kalonetta a few times. Bizarre names are common in Kavir. Gotta ask Zoltan about this Kalonetta. Да, това е, ами... Трябва да тръгвам. Exceedingly nice to meet you. Please come. Ами, добре, ще дойда. Well, can I expect any more lessons in future? Да, защо не? Ще дойда. House here tomorrow, same time as today. Добре. See you, Master Witcher. Няма нищо лошо от един невинен флирт. Нали? Да. Поне аз не виждам нищо лошо. Така. Да се върна, стига да не забравя. Довиждане. Мили сестрички. Дано да не забравя този квест. Имам прекалено много квестове. Те така, нито една от тези негови любовници не е срещала с
скоро лутиче. Добре, отивам да разпитам Золтан. Дали той е открил нещо и дали познава тази поетеса. Тук става нещо. Бандити, а? Айде, евати ми. На вас няма да плащам. Айде. Мрете. Аз ако обичам да ги разчленявам. Добре. Ще ни правят те засади. Тук какво става? Някакъв си фанатик. Да, бе. Така ли, бе? Виж го ти. Колко живота си спасил ти? Разбира се. Нула, нали? Спасителю. Мошеник е. Като всеки фанатик. Само знае да плампа. Така. Но не му стиска. Добре, къде е бардака? Народича да видя Золтан. Така. Нямам идея къде е този лютичен от тази жена. Може би го познава. И може би знае къде е. За която двете сестри говорят. Те, виж ти, подреди, бе. Какво има тука? The faculty of Oxford University is honored to grant Julian Alfred Pancratz. Супер. Има диплома. Добре. Золтан. Не мога да го открия. Това е слова, бе. Не говори. Zoltan, venture to say a mage would have trouble turning that owl into a parrot. Sure you know me that well? Mark my words, she'll be playing quint with us in no time. Що му казваш? Да, не мога да го намеря. So, how'd you do? Learn much? Women on my list hadn't seen Dandelion in a while. Да. All claimed he had been acting Държал се странно. Ти се виждал с друга жена. Thing is, mystery woman wasn't on my list. Да. What's she supposedly like, this lass? Blonde. Русъл, ковир, тръбадурша, кодета. Така ли? Присила? Коя е тази Присила? Тръбадурша? Ясно. Така ли? Този плейбой се е влюбил в жена, интересно. Такива жени са опасни. О, виж ти. Ами добре, хайде. Да отиваме. След залез. Добре. В хан синьото рибарче. Хубаво име. Няма да викам коня.
Директно отивам пеша. Коня, който го познавам като Кестен, няма да го викам. Или Роч. Но това преведено име не ми харесва. Така. Това е една медитация. Те чакаме нощта. Ето, айде. 8 часа, добре. Влизаме и търсим тази жена. Тръбадурша. О, има доста публика. Хайде, вече сме на концерт. Ето я. Присила. Там е добре. Няма си губим времето. Директно започваме. И да видим дали тази песен има авторски права. Надявам се, че няма. Няма да изпирам звука. И започва. These scars long have yearned for your tender caress, to bind our fortunes. Damn what the stars are. Rend my heart open, then your love profess, a winding, weaving fate to which we both atone. You flee, my dream come the morning. Your scent berries tart, lilac sweet. To dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. The wolf I will follow into the storm, to find your heart, its passion displaced by our ever-growing, hardening into stone. Amidst the cold, to hold you in a heated embrace. You flee, my dream come the morning. Your scent berries tart, lilac sweet. To dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. I know not if fate would have us live as one, or if by love's blind chance we've been bound. The wish I whispered when it all began, did it forge a love you might never have found? You flee, my dream come the morning. Your scent berries tart, lilac sweet. To dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep.
Aryan boys back at White Orchard. Silence, woman. We've come to hear music. A murderer? There's a war on. Some die. Oh, please, argue this out elsewhere. Squabbles and rows again. And I was told this was a decent establishment. If I know Geralt, he risked his noggin to save someone else's arse. Save, you say? He murdered folk. Don't let him provoke you. There's the door. Settle this outside. Come. I wish to listen to music. Music! Cultural capital of the world? The fuck it is. Permits me to introduce Priscilla. this year's Priscilla, known also as Calinetta, as lovely as she is talented. And this is Geralt of Rivia, I know. Dandelion's told me a great deal about you, and I've listened. Да, разбира се, приказвай. Какви ли не измислици. After all, doubt I could think of a more fitting subject for a ballad than a witch's love for a sorceress. Or should I say, да. sorceresses. Seems Dandelion was meticulous in telling my story, down to personal and insignificant details. Did he Например, къде отива, да. like where he was going? Splendid. Very funny. А, може някой да подслушва. So, see you later. Явно се забъркал с някакви доста кофти типове. Хайде, явно ще говорим за подземния свят на Нови град. А, браво на него. Значи участва в обир. Dandelion breaking into a vault. I'd sooner expect him to choose a life of celibacy. True. Forgot to pay for his way into Passaflora once. And laid awake the next 3 nights worrying about it. Значи страхливец. Any idea what got into him? He have debts he needed to pay off? Claimed he was helping someone. Urgent matter that couldn't wait, he said. Дали не е помагал на... No. But if I know Dandelion, it's her name he failed to mention. As he failed to mention her slender waist and ample bosom. Майда. Reuven. What's he like? Tall, fat, dangerous as hell. Limp in his gait. Left leg. Интересно. Sounds like a lame rock troll. If trolls were devilishly intelligent and had a flair for crime, yeah, I'd agree. Този май го е прецакал. Let me guess. Attempted heist was a failure. Well, he's not driven up in a gilded carriage laden with jewels, so I should think so. I've asked after him everywhere, but it seems an army of tongue-stealing cats has overrun the city. I learned only that he raised a ruckus at Horson Jr.'s lair. Then Horson's men chased him all over Интересно town. име. Horson Jr. Doesn't ring a bell. Biggest prick in Novigrad. Not literally, but... Got it. You're not a fan. But what did he do to you? Try the whole town. He's one of 4 bosses who control the city's О, army. чудесно. The others being Siggy Mafia. Reuven, Carlo the Cleaver, Мафия. Мафия. The rascal. At least they didn't cross the church as well. Bring that venerable institution into it. We'd be in deep then. Да, ще успасяваме. Here I go again. То се е видяло. Pushing to Dandelion's Като в rescue. сериала. He ought to pay me a salary. Wherever he is, I sincerely doubt he's in the mood for jokes. Nor am I, in fact. Relax. I'll get him out of this. Ясно, ясно. Talk to this Horson first. And Siggy Reuven. Know where I Ще might се занимаваме I don't know с about мафията Horson, на but града. Reuven runs a bathhouse. Ами добре. Careful though. He's a dangerous character. So am I. I don't doubt it. But Dandelion's not. I beg you to hurry. Let me know as soon as you learn anything. Да, да. Ще ти кажа. Присила. Но в други епизод. И така, скъпи приятели, мисля да приключа епизода до тук. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане. И не забравяйте да се абонирате за канала. И да харесате видеото. И ще се видим скоро. Чао!